Добър ден! Както виждате, на дъската пише: днес ще ви проведа и преведа 3 урока по английски. Първият урок, по-скоро всички уроци, се намират в този прекрасен учебник. Сега да поразгледаме вълшебните му страници и да намерим един от уроците. Първият урок е, да кажем, азбуката. Но той не се брои за урок. Така, азбуката е A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Това не е урок, затова не се бойте, оставят ви още 3. Така, първият урок. 4 състезателя с коли казват: Hello! Здравейте! И започва надпреварата. Red, red. Yellow, yellow. Green, green. Blue, blue. И накрая излезе победителят. Red. Well done. Сега ще ви го проведа. Здравейте! Червено, червено. Жълто, жълто. Зелено, зелено. Синьо, синьо. Червено. Много добре. Това е първият урок. Вторият урок е този. Тук трябва да се отцветят колите, което е направено. А пък тук сега ще ви прочита какво пише. Така. Yellow, blue, green and red. Hello, hello. Hello, Ted. Ted е име. Ted, да. Green, red, yellow and blue. Hello, hello. Well done, Sue. Сега започвам от начало да ви го превеждам. Жълто, синьо, зелено и червено. Здравей, здравей! Здравей, Тед! Зелено, червено, жълто и синьо. Здравей, здравей! Много добре, Сю! Хайде, ако искате, сега ще ви преведа повече уроци, както виждате, че е забавно. Мога да ви проведа, да речем, 4 или 5. Този е следващ. Това е кит, това е мел, това е кит. Ето, дори имам на фигурки. Кит and мел. Така, започвам да ви превеждам. Hello, Kit. Hello, Mel. No. Mel. Yes. Well done, Mel. Thank you, Kit. Сега ще ви го преведа. Здравей, Мел. Здравей, Кит. О, не. Мел. Да. Много добре, Мел. Благодаря, Кит. Оставят ни още 2 урока, тъй като ви обещах малко повечко. Така. Сега ще ви заведа при следващата забавна страница. И тя е ето тази.
Много е забавна, повярвай. Hello. Hello. A car? No. Thank you. A bow? Yes, please. Goodbye. Goodbye. Сега ще ви го преведа. Здравей. Здравей. Една кола? Не, благодаря. Една топка? Да, моля. Довиждане. Довиждане. И сега ще ви преведа още един урок, че времето изтича. Този не е интересен и според мен е труден за вас. Затова ще ви улесня с един по-смешен. Така. A big banana? No, thank you. A fish, please. A green apple? No, thank you. A fish, please. A brown egg? No, no. A fish, please. A fish? Oh, no! Сега ще ви го преведа. Един голям банан? Не, благодаря. Една риба, моля. Една зелена ябълка? Не, благодаря. Една риба, моля. Едно кафяво яйце? Не. Една риба, моля. Една риба? О, не! Сега да ви казвам чао, goodbye, както пише тук. И наистина goodbye!